Ne mene be! Al gene be! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем онлайн мод, който скоро не сме играли и точно пък този, мисля, че на клип абсолютно никога не съм играл. Според мен стана адски забавно, аз лично също доста се забавлявах, надявам се и вие. Ако искате още на него, след като изгледате клипа, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да пазарувате с отстъпки в OZONBG, използвайки промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега ви пожелавам приятно гледане. Не предатата ми, нали знаеш, има едно прозорче на стълбището. И... Мишка! Две върбчета там. Не, две върбчета. И... Цвъркат, такива ме страх да минем. Как върбчета цвъркат? Да, ми цвъркат, не мога излядат. И чакам баба, викам звъни на баба, викам баба, така и така не мога племя, има горе върбчета. Беше трябва да си ядене. И беше трябва да си ядене. Не. Добре си направо мир. Хората в праисторията са се били с диви животни, ангел го е страх от върбчета. Гнусно такива животи, брат, не мога. И... От врабче! Гъсът ти е по-гнусен от тях! Ти от си, бе! Знаеш как си, знаеш какви са гадни летът? А... Е, бачи лойката! Ало, аз съм бягащ! А! Къде си ти, бе? Ангеле? Оу! Добре. Бомбата скоро ще се активира. Благодаря за звездичките, след малко ще прочита, че не ги виждам. Така, боцкай ме. Идват ми двама. Генгбенг ще ти пратка. Гледай ти да не ми направиш генгбенг. Така, завой. Няма, той данс е добър, той са данс ще ни изкери всички. Има предвид, че тук е доста бягането. Мапа е доста голям. Идват! Скачат! Скача ми! Ай, бръмбър! Под мене! Един гръмна! Така? Окей. Бах ти малкият бръмбър, човек! Данса ги разхвърли, човек! Браво, бе, данс! Така, ти си безполезен, ангеле, както винаги. Бе, да бе. Още един умря. Леле, подскачат! Ето го долу един. Тук имам завой, който е и нагоре. Трябва да внимавам. Ще успея ли да го взема? Идват! Вие спирачки! Ох, мале, изключана умрял. Ангеле, ще ме предсака за малко. Няма да те предсакам, бе, аз съм го преценил, бе. Той е тука! Трябва да го разкарате. Браво, дан се. Идва! Добре, аз го блокирах. Продължава да ми идва лошо. Кой ти идва? Лошо! Въртят ме. Фириш е някъде там. Още една обиколка имам. Пас! Браво, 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 той е аут. Лом се портват, бе, брат. Скокче! Добре, то се прецака. Може се телепортират, бе, бах ти хората. Само на тебе се телепортират. Не знаеш. Така, взех завоя, имам още един завой и след това съм право напред, ама айде де! Ангеле, бе! Помогнах ти, бе, какво? За малко да ме завъртиш. Не ме пипай сапа ти завоя. То скочи. И то скочи. Фана в обратна посока. А! Купи ли? То се телепортна. Еба ти ме преба. Добре, на гумата ми, тука не мога ми направи нищо. Най-много аз да го изхвърля него. Чакай, уи... Браво, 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 браво. Боц, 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 боц. Аз сам то сте... Браво, дан се... На мене бе! Ангеле бе! Давай, Василе! Че оцелеш? Не! Стига си, бе, пипо! Не! Махай се! Махай се! Махай се!
Мале, бях да казвам те прави по брат. Махай се! Пах ти! Мизерника! Опа! Оле-ле! Преди финиша съм, виждам го! Блокирам те! Блокирам те! Давай! Оцелявай! Ще те блокирам! Обещавам ти! Не, не ме пипайте! Не ме пипайте! Майко! Браво, Василе, че имаш... Брат, избутаме от финиша, бе! Не съм аз! Ей! Завърших! Не мога да повярвам! Беше без диска! О, леле, майко! Бях на косъм от гръмване! Айде! Яко бе, бе до теб, не знам. Виждам го! Оба, оба! Не са как ще го шорткът на отбе, не са как ще. Прави ли го? Код 100 професионалиста. Ангеле, къде тръгна, бе? Ей, бе! Аз съм го префармил това. Ангел и Данса се пребиха! Аз съм го префармил това мод, не знам за вас. Дали, бе? Оле! Оле, ле! Аз съм като... Хатуш, хатуш! Ой, кай, какво направи това мой стабани толкова хубаво? Стапаните. Оооо! Кого го направихте вие, бе? Айде, удари го още един път! О, няма се взривява. Майка ти, бе. Взривява се. Бум! И те му... Изи пизи. Аз пак карам. Посмачел. Е, Василин, между другото вече всички посмачел си вземали скутери. Това че има. Дай ме търъ! Това че видиш. Ангеле, отивай в Ада, ми казаха. Ева, тъй стабаня. Добре. Внимавай, че преди кот съм... това. Ангел ме предсака 10 пъти. О, Василе, пак ли си ти, бе? Ей! Кво направи, бе? Те, оставете ме, бе! Иш! Опа. Така. Той е ангел троле, бе. Пак ти... Без иска, бе! Репорт for грифинг. Ай. Съгласен съм. Ангеле! Йо, бомбата не е пусната дори, бе. Пусната е! Завивам! Маре, тия не мога да настигна, аз минах половината мап. Така ли? Боцкай! Давай! Смело! Аре, бе, брат! Ангеле! Ангеле, ти не! На тебе не ти давам. Бобе, не че те боцкам. Всички против ангел. Анти-ангел. Гледай го, бе! Пасли два! Ангеле! Майко, мила нуб! Коце, не мога да повярвам, че ангел те е изпреварил с момиче. Молим? Ай, тук къде замина, бе? Айде! Браво, Кутак, преба данса. Днес не! Но благодаря за звездичките. Завивам! Сиди, ще тъй стъпанят! Няма, бе! Няма, бе, аз един го бокна, бе, как? Един идва. Те не са ме докоснали! Аааа, коце! Бейтна те! Лико таса. Лико ста! Во има някакъв за тебе. Браво, коцио! Докоснаха ме, не мога да повярвам за първи път. Коце, ти в Бургас си роден, бе. Ми не, брат, в село Крушевец. Но тя не знам, бе. Да, бе. Аре, бе! Аре, пътувай ти, бе! Не, бе! Дай, не, бе, не, не, бе! Аре, бе, блъскайте го, блъскайте го, напотегни, бе! Абе, ос... Ти се помня. Абе! Оставете ме, намира, бе, оставете ме, бе! Шибайте го, бе! Ама то ви има шибата, не те! Ами, това е целта, вие коста! Оле, майко! Не, го, то ангел прилита, оле! Обърнах се. Какво направи, бе, чайте и стабаним сега едно. Не, не, бе, коце, бе! О, не! КОЦЕ! Ебе, ето е жив си, бе, какво се представяш? Ау!
Бате, ще се разкарате ли от мен, бе? Ей! Почна да откача. О, да успя да те оцеля, Василия. Ми писна ми! Гле! Ще спрете ли да ме пипате? Ай, дам ти бузо, бе. Абе, Ангели! Браво, Коце! Браво, Коце, добър буст! Бах ти отбор, имам слаб! Гле, дай, бе! Ало, оставете ме, бе! Ало, оставете! Аре! Аре, бе! Стига, бе! Помощ! Така. Завивам, завивам! Едине го върнах да му. Добре, то остана. Изи! Ай, има още един завой! Не троля, брат! Ти с гриф. Какъв гриф е бе, олио, брат? Леме, леме, стига бе. Няма, няма. Ай, ай, няма. Така. А, Коце... Добре. Абе. Коце, молим се, аз кай го това. Щях да падна за една бройка. Чакай, ето го бе! Козак, давай бе. Ти имаш се посетител. Коце бе, ти ме изтрули са! Добре, че то ми помогна. Не бе, да, не ти бе! Коце! Разкарайте се, разкарай! Ангели! Умирам! Не се направи нищо, what the fuck? А, това ти не беше ли ти, бе? Не. Еми, нищо. Не! Еми, види, бе. Мерси, Василя. Нещо мъкнахте. Еми да, ние се притеснихме, ти тук ще се докара до нерена криза. Да, аз се притеснявам, брат, и знаеш къде живеем, да има. Ми рейдват. Следващия рунд да не очакват от мене да ви пазя. Шорткатвайте го тук, бе! Абе, не всички сме забузили, бате, тоя мап. Аз го фейлнах. Аз си го направих, изи. Аз го направих. Оле, брат, какво направи го, бе? А, лато респауна на тия коли, много добър, бе. А, къде са на тоя дефендерите? Ай, тук. Ей, гъм. Чай, че не ги видя. Колкото я питате, кога си ходил на тази пътека? Как? Кога пътека, бе? Ей, кога пътеката? А, бе, бе, кой ме виста бани, бе? Хавте, бе! Техния бате! А ти, какво става сега? Да, мрао. Моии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 ii Мале, те се самоубиват, тирчето тия хора. Янка, бате. Умря ли, бе? Аре, умри, бе! Умря! Жив ли е? Жив е, жив е! Как е жив? Как е жив, бе, брат? Ние то му направихме да ги гегнем, бе. Браво, си да ти продължаваш, бе, тиш. Ами е така се правя, не като вас преди! И ще ми кажеш, ще го пазате, какво? Да! Аааа, гръмна. Коце? Що? И ще се пишеш много неудобно. Ебе, почнахме от самото начало, тролери мръсни. Харесва ли ти? А? Стига бе, глупак. Бате, ви тролите. Васил троли, не ни. Гли, аз брейкден съм с чирчето. Абе, Ангеле бе, глупендер. Ма пазим те бе, брат. Бак ти пунджера, бате. Гли, ко стана, бе. Табани, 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 че ще се завива. Аре, бе, пускай, бе.
Блъскай, блъскай, шибай, шибай! А тъй, шиби още! Не, не мога, брат. А така, его, този човек знае какво направи, нека два спайта, очаги. То заради аз съм. Айде! Аре, аре, стига толкова трол. Ало! Ало! Аз тук дефендър или имам или никакви... Чуто ме мате. Ах, мами си. Аре, бе! Аре, карай, стига си ревал. Не натам, бе! Абе, чакай, бе! Опа! Гей, ми трой! Гей, то ангел направо си искрен. Ангел, ангел не мог! Хора, коментирай. Така. Направо челно го влиза на то. Бам! Е, че много ясно. Добре. Двама ли са отпред? А така, така, то направо... Той е аут. Другия къде е, бе? Единия изчезна. Не знам, брат. Ангеле! Басе, пребаха не ди. А, спадан се, Василе. Стой, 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 стой. Давай, запуши го. Кото взимай за боя. То шорт кътва. Отивам за него, отивам за него, отивам за него. Така. Сега да го загубим после на ангел да го тролим. Не, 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 не. Ангел ще го загуби много бързо, той не му кара. Да, прави. Оу, то го върнах резко. А така е. Добре. Ей! Не преди скука! Ей! Да се! Оу, накачвам. Бързо се оправи, бързо се оправи, бързо се оправи! На какво да се оправим, бе? Обрема ти, бе, ей! Ми той нашия, бе, тупи челно! Шибай, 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 ще се взриви, а така! Шибай още, шибай! Шибай, бе! Умираме! Ангел, отпреде, бе! Отпреде се удря! Абе, кой ме накупира, бе? Брат! Тук ми бихте никакви нокаути, като Антони Джошуа, бе. Ами той ангел те тумби в снерата! Той ангел е много дебел, затова ма тумби. Арбейте. Гей, гей, бе, той фиджет спинър с това. Ами! Коце! Не е спредницата, бе, шофьор! Токио дрифт, ля-ля-ля-ля! Майко, аз заминах. Респаунвам се! Какво правиш, Борю? Ари! Ще те бута назад! Карай, Коце, карай! Давай, Коце! Умитни! Мале, добре, че е моето. Така. Къде си, бе? Ето, ма, бе! Ох, бе, не ме блъскай! Давай, карай, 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 карай. Мале, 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 те ще ги джаскам. Да! Не! За много малко! Карай! Всичко, всичко е председано, бе, как? Предпазих те, предпазих те! Помощ! Чакай, имам идея! Але, изхвърчам! Имам идея! Гледаш? Не, бе! Ето, бе, ето, бе! Разкарай двама! Разкарай ги, карай, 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 карай! Не тук, бе! Давай! Спасих те! Зави! Абе, ей! Лошо! Коце, карай! Давай! Ама давай! Ама, мама, те ма блокват! Нама, разкарай за дупката, разкарай за дупката! Еми, ангел, да бе, гледай го как го става! Мале! На две гуми! Драк! Аз правя драк с тирчи! Гледай, бе! Ангел ме завъртя! Давай, брат! Давай, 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 Коце! Айде, посерен за мой! Какво направихте, бе? Оправих го! Джаскай ме, джаскай ме! Чакай, чакай, пазате! Кира ми е умрял! Кира ми е умрял! Кира ми е това се движи! Кира ми е това се движи, бе, брат! Ох, бе!
Айде газ! Айде! Айде, замина! Ще те избутаме до там! Бутайте го, бутайте го! Става го бутайте! Не, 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 не го бутай, не го бутай! Айде, аз съм бутай! Не си! Карай, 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 карай! Не си, не си! Финиша! Давай! Финиша! Финиша! Не, не, не! Не, майната ми ще нарочно да не взех ще там, бе. Накрая се изтумби сам. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте се забавлявали заедно с мен. Ако е така, не забравяйте да жмете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.